Това са празни опаковки и прахосмукачката, която е много важен елемент от това, което правя. Сега ще ви покажа. О, буквата А, наобратно, окей. Режа стереопор. Вече пусках прахосмукачката веднъж, но има още доста буклук. Ето, тук ми е подпирачката за шкафа. Та, какво правях? До сега подреждах и си изрязах един шкаф. Ето, да започнем отдолу нагоре. Тук нещата за кръчета, някакви малки неща. Това на баща ми, дезодоранти и така нататък. Та, тук са ми... Какво ми е тук? Да, знаех си. Това е много тежък шкаф. И трябва да направя нещо по въпроса за него. Добре, че нападам, защото ще да ми щупи това. Това съм наясно, че е окей. Така, тук имаме неща за... зъбки, още неща за зъбки, самобръсначки, грижа за лице, грижа за лице. Така. Това са ми всички неща като аксесуари, които ми служат за бъди сил на косата, плюс минус някакви баланица. Аз мисля, че съм ви показвала. Тук козметика за тяло, разни амбе, много неща, както и да е, не мога да изброявам абсолютно всичко едно по едно, тук са шампуани, грижа за коса, да. Та, какво правя? Направих се още един допълнителен раф, тъй като не можах да намеря никакво стъкло или дърво от стереопор. Като тук съм решила да си сложа ето тези лекичките неща, които заемат супер ново място. Хрумна ми и сега в бързината. А са леки. Ето, устойчиво е, но въпреки това тук в средата ще се огъне и невероятно ще се щупи, ако сложа нещо по-тежко. Така че ето такива тампони за уши, дамски тампони и превръщици. Би било идеално. Сега да видя обаче как да оплътня това, тъй като явно шкафът ето така се разширява лекичко и ето тази лайсна започва да идва по-насамо от стените на шкафа. Ще го измисля сега и това. Ами, супер съм. Като някакъв майстор в къщи си измислям някакви неща. Но това наистина действително много тежко. Доста тежък раф, така че ще го измислим и сега. Така, тук е подредено. Тук е подредено, подредено, подредено. И още неща имам навсякъде, изобщо кочната е пълна. Тук имам доста неща, които трябва да редуцирам. Гледна го и какво измислих в бързината. Ето тези болтове. Ги развивам и да дадат малко по-напред. Отзад подпъхвам нещо, което да служи за опора, като това трябва да се случи с всичките ето тези 4 болта. Няма да мога да снимам и в същото време да работя, затова не ми се чака и майка, че да дойде, или пък може да го изчакам. Но ако е изморен и ако си дойде към 10-11, по-добре си го свърши. Както вчера, между другото, дете е доста късно, по-добре си го свърши сама. Да, развивам болта, слагам една планчица тук, примерно може да от картон или всичко, просто да държи така. И по средата също ще сложа нещо, ето тук. И буквално ще издам ето тези лайснички с няколко милиметра навътре и ще се получат нещата.
Така, ще си накъсам още и картончета. Едното вече го сложих. И ще ги подпъхам от долната страна нагоре, така че екстрата да се остане отдолу и да не се вижда много. После съответно, след като ги напъхам, ще върна болтовете обратно. Тук трябва още обаче да отглавя. Okay. Добре, бе, готови сме. Ето, дори не се вижда толкова, трябва да се загледа да човек. Ето как се отваря. Пак е тежък, трудно влиза и излиза така гладко. Тъй като не е на релса с колелца, примерно, също така няма спирачка. Ето тук, така че като излиза напред да не падне, но е супер. Ето, няма го това разстояние от преди. Някакъв фондът е или какво е това. Ето, примерно, тук обаче все още го има този проблем, но това, понеже е по-лекичък шкаф и с по-малко неща в него, няма да правя нищо по него или пък няма да е точно сега. Това също. Но това вече е супер. Това не мърда. Това буквално не мърда на никъде. Ето. Няма гап, както се казва на английски. Супер! Аз късата ми, аз я бъде съм явно и днес. Но за сметка на това пък си почистих цялата ваня, подредих абсолютно всичко, прах и така нататък. Направихме шкафа, вече видях, имаме допълнителен рафт. Обаче тук е много пусто и като се седи на туалетната и се кука, и затова реших да сложа една картина. И имам подходяща цвета, която е така малко по, как да кажа, на природна тематика, подходяща за банята. И съм сложила ето тук две книжки. Като тази е подарък на Майкъл, English Bulgarian, да учи. Той като всеки един мъж, когато се прибере в къщи, има нужда от осамотение и това е неговото място, но насякъде съм аз иначе. Здрасти! Как си? Да, аз даже и тук влезам направо директно. Аз само да ти кажа нещо. Да, малко съм читишкам. Както де? Сега какво прави? Аз тък му прибрах отверката, сега пак трябва да изваря, но ще извадим. Така, но най-напред почистване. Не можем да закачим тая картина така прашна. Така че първо ще си я забърша добре. И после трябва да преценя на каква височина точно да я сложа. Не ми се искаше да пробивам банята между другото, защото да, гипс картон. Не е проблем, че съм пробила гипс картон, но в банята не ми се искаше да правя никакви дупки. Но видях, имам доста картини между другото. Те са над тавана. Всичко, което ми хареса, си взимам и си складирам като един плюшкин. Но това, което ми хареса в тази картина, е, че е голяма. Какво пише на нея? Ерикс Клънт. Икея би трябвало да е. Да, Икея. Голяма е, обаче само с едно такова, което ме устройва идеално. Така, я да видим сега. Мале, как съм се подула. Имам боли. Нямам стойка на телефон, така че се надявам да се поразуми. Така, виждам се, да. Добре. Thank you.
Измислих си от това, което аз ще направя е да дръпна леко напред, тук където ще пробивам и да си взема нещо за мацане, примерно това ми, това ми попадна, паса за зъби. Сега ще сложа една точка, ето така паса за зъби. И връщам обратно картината без да я допирам. И когато намеря правилната височина, ще долепя картината. И после след като я свали, ще видя къде трябва да пробивам. Искам да е на равни разстояния от двете страни. Ами, тук ми допада. Да, тук ще даде. Долепям долния ръб първо, за да го изравня. Това после ще бъде наистина, но... И така, окей. Видях къде е точката. Забърсваме си пастата за зъби. След като пробил, ще завърши стената, разбира се. Едно единствено болче съм си взела. Майко, има цяло кутия. Това ми е любимата кутия от неговите инструменти. Аз най-вероятно я ползвам повече, отколкото той. Защото много обичам да закажем картини, някакви такива гобленчета, разни чудеса. Така. Първо ще чукна лекичко да завия ръбчета, но много лекичко. Просто да пробие лекичко мазилката. Внимавайте да си срежете ръцете, защото тия винтове много режат. По-скоро дръжте главичката. Не, трябва още малко. Така. След като влезе, не е нужно вече да държите. Но преди това е добре да се поддържа, за да не се изкриви и да започне да влезе настрани. Най-добре е да е директно. Бъдете сигурни, че няма някакви кабели също така. Да не ви удари толкова, да не пробиете някакви инсталации и така нататък. А тук влиза свободно, което не мога мислята, че доста добре сме пробили. Няма проблеми. Не пада мазилка, аз със завина помогна да не пада и прах между другото. Така че, буквално, това, което трябваше да падне, аз сега си го забърсвам от стената. Идеално. Последно обрежно. Някъде запетен цар. Да не я размествам после, като я чистя. Да се сложа веднъж. Това е. Така. Бъдете сигурни, че картината не е плътна до стената. Най-добре е болчето да стои мъничко по-далече от стената, като е също тя да има е такъв лек лекичък наклон. Да не е абсолютно така, защото има много голяма опасност да падне, ако е напълно равна. Така. Супер бе! Само трябва малко да... Оп! Добре, много ми харесва. Другото, което ми е празно е ето тази стена, но там добре ще стои едно готино огледало. И за предпочитане огледалото е да се залепи, а не да се разпробива по този начин, тъй като там вече тая зона е доста по... влажна, тъй като
Душа, мия, насам, там, нагоре, надолу и не е окей да се пробива. И да, много ми харесва. Като ме писне, ще я сменя. Невероятно няма да ми писне скоро, но да. Добре, супер е. Тази е много подходяща. Майстор съм бе. Трябва да бъда честна. Предпочитам да се погрижа за дома си тия дни, отколкото за себе си. И някой ще каже, защо винаги трябва да избираме между едното и другото. Просто защото вечерно време съм изморена и предпочитам по тогава пък да се вече да спя, да си починам, да си легна. На другия ден се буждам и си казвам, косата ми трябва да си оправя кожата, дъбки, това, това се погрижа, съм мацка все пак. Мацка с разранен нос. Обаче, почвам пак да ще правя и се обличам. И ми е готино. Ами много ми е по-добре да си почистя дома, да ми е готино, да ми е светнало. Обаче, не бива така. Трябва да има баланс. Трябва да има баланс, трябва да си обърна внимание на себе си. И ако аз не съм добре, никой няма да е добре. Така че още ден-два, може би, защото другата стая е, там пък бардак е, целият ми багаж за магазина, който искам на отворя, който трупам и така нататък, трябва да бъде пренареден. И ще видя, сега съм се запътила натам. Вече се поизпотих доста. И ме се пипам с мръсните ръце. Да, окей. Пак гледам насам, не гледам камерата. Добре, отивам да оправям. Доволна днес. Чао. Спокойно не якам. Само съм седнала тук. Да видя как изглежда. Табуретката. Тя беше другата баня. Да стои по-добре. И ето ми картината. Едно проканче ми трябва за клечките за уши, може би. Абе за сега си добре там в тията. И те така... Свещички малко. Само, че те са свършили. От Primark си взех, много са яки. И съм си сложила ето такива. Много съм доволна. Добре. Ето за поста просто. Тук имам неща, които няма да ползвам в момента. Сакси, свещници. Това са упаковки. Майко, някакви стари ловки. Те не са стари, ами те са за, просто за навън, за есенно време. И погледнете какво се случва. Тук ми е една излишна възглавница. Трябва да ви намеря място. Цялата тази стая е абсолютно зарината с всякакъв вид неща. Неща казвам, защото има абсолютно всичко. Каквото се сетите, има го. Само ръженява, естествено, и някакви такива неща, но вътре. Не мога да покажа тук, може би. Да, ето. Ето там има още неща. Абе, ще ви показвам. Сега просто ето тук на земята има някакви работи, които това са маси, много тежки маси. Това са ми дрехи, чисто нови дрехи, абсолютно чисто нови дрехи, които това е от Primark, даже пижамата съм си сложила. Трябва да ви покажа едно по едно, няма да е точно днеска. Ох, добре да започвам, че няма кой мене чака. От началото започвам да ги подреждам, добре ми се получиха нещата, имах една голяма пратка, после търсих нещо и просто всичко е пуф. И сега ще ги подреждам. Окей, още нещо съм хрумна. Започнах да си от тази стая, която ви показах, да си вадя неща, които първо искам да задържа за себе си. И ето това е една пейка, която сега ще загубя на бързичко. И съответно аз вече изварих да я премеря, защото ми се искаше да пробвам да я сложа в банята. Съответно мастеропор отново насякъде. И отново изварих проксмогачката, обувки за неизтърване, шум краката си.
Няма да си постилам никакви нейлони или нещо, защото те са си чистички нещата. Ще му даря на едно парцалче. Набързо. Тук са болчетата. Ще ползвам една стойка сега за телефона. Любимото куфърче с инструментите. И да, ще трябва да дръпна малко с прахосмукачката. Че так му изчистих. Добре. Опътване някакво. Не, не е нужно, защото някой знае каква схема. Сложна. Карче. Тук документите. И трябва да изглежда ето по този начин. Добре. Айде. Аха, окей, това е готино да... Да знам, че... А, то си има... Абе, аз си ползвам моите инструменти, най-вероятно. Добре, действаме. Дърво беше другото. Аз говоря малко тихичко днес, защото нямам сила. Както вече казах, да си ми подотичка. И... Ох, така да поръмблява жените. Аз че сме така веднъж от месеца минимум. Да, всъщност мисля, че трябва да ползвам техния инструмент. Защото болтовете са така голяма глава. Добре. Опс! Хайде. Започваме с първото ключе. Тук ще имам лежа от схемата обаче, за да видя болт от коя страна трябва да се сложи вътре. Вътре на вънди. Да, защото ето как изглеждах, между другото няма какво да мисля. Два болта. Ще си абсолютно всичко. Значи имаме една голяма планка, една малка планка. И къде обаче ги слагаме? Ти да видиш. Голямата планка явно трябва да стои тук. А това ниче за какво е? Има ничета. Явно ще се нуждая от инструкцията. Ничетата ето тук се слагат. Очевидно. Да не ги пускам много навътре. Смятам, че ничето е с цел да не се щупи дървото. Нямам чук за тях. Но пък... Да, ще покажа. Най-вероятно ще стои по-стабилно. Вижда се нещо. На самата масичка.
О, не, масичка ми е. Така, казахме вече, че слагаме големия нит. Тук. Малкия от външната страна, т.е. ето тук. Добре. Трябва обаче два плота да ги сложа. Тук ще си поиграем със сигурност. Определено. Защото... всъщност... Ще не сложа малкия нит тук. Ами всъщност той малкия нит влиза тук по-добре. Не нит, а уплътнението. Това ще стане. Значи, сменяме тактиката. Слагаме. Така. Така. Абе, защо не съм ги нанизала болта директно? Да нямам паднат. Готово. Ай-ай-ай. Ще започна с долното първо. Опитвам се да ги завивам заедно. Имаме фейл. Има фейл тук. Нещо... Това се движи. Защо се движи? Не е окей да се движи. Иначе няма смисъл да е тук. Я погледнем схемата пак. Аз какво си казах, няма нужда от схема, се оказа, че има. Така, болт, лок лошър, флат лошър. 1, 2, 3, 4. 1, 2 и 3. Thank you.
Добре. Ще ги развия сега. Обратно. Всъщност тази планка трябва да сложа по-рано. Не виждам какъв е смисъл на нея, между другото. И така си добре. Но, що го има на схемата. Айде ще го направим както е по схемата. Хубавото е, че се радва супер лесно. В самото кръче има готово гнездо, метално с резба. Така че... влиза като дома си. Така. Тоест, това влиза първо. Това влиза след него и от начало. За да не хванем компонентите на криво и да почнем да се завиват на криво, винаги се стремим да ги завиваме почти едновременно. Малко един, малко другия, а не единия напълно и после вече другия. Плюс това помага да не се напука тази част, в която завиваме. Ех, че не е удобно да се стои така. Ще станат нещата. Супер. Така. Ох, много, много готина печица, между другото. Идеално мисля да сложа в банята, за да може, като си пилим крачета, режем ногти и така нататък, има къде да си седнем, като ме носяваме на капака на туалетната или навън на стълбите. Но зимата ще е много, много готина навън на стълбите. В смисъл навън на стълбите към градината, а не на стълбите към съседите. Да, ще измисля. Мисленци, ако не... Абе, аз постоянно променям някакви неща, така че каквото да кажа не важи за другата седмица. Така, не важи за след малко. Продължавам с другите три кръчета. Прахосмукачка отново за 389 път. И... ще е нещата. Хайде.
Погледна пак. Но, да. Има доста голямо разстояние тук. Добре, ще видя пък нитовете да не би да правят нещо. Но не, нитовете не имат връзка. Те само подпират отдолу. Окей. Я да видим, ще изпука ли сега. Ако ме издържи, значи... О, значи ще ви напиша фирмата, коя е. Ако ме издържи, ще направим реклама на фирмата от Светен Майкъл видео. Е, много е добре. Височината е супер. Е, много удобна. Наистина. Смисъл за... Ще кажа, дървена пейка, колко да е удобна. Много удобна, защото е точно на височината на кръста. Не, не ти стоят кръщетите на... Е така на пръсти. Я видим кой звъни моята приятелка. Не. Радост. Айде, чао ви. Ало? Ало? Hello, baby. Ало? Остава. Радост, че звъна да ме покани. Да пием нещо. Тя е България, аз съм в Шотландия, така че онлайн. Снощи си пиха в едно пилище, казахме се на здраве, тя си пи винце и така откарахме 3 часа и половина на телефона, без да проверявам. Да, забърсвам сега готина чиста нова печица и сваряме на място ти и почивка за тази вечер. В смисъл почивка, силно казвам, аз не умея да почивам. Докато си почивам, ще правя нещо друго. Ще видим какво ще бъде снето, какво не. Искам да ви покажа как изглежда банята. Ето. Вече завърших подреждането. Само тоя килим е временен, той за днес. Ух! Малях бе. Камъчето тук ми е закачено. Кутията с нещата за маникюри. Картината, която закачих. И готината пейчица. Това шкафче беше позиционирано с огледалото насам. Но вземаше много място така. И ето, тук вратата се удръше значително по-навътре. Някъде на ето това разстояние. А сега доста по-добре се отваря. Доволна съм, много съм доволна от резултата. Картината от Икея, пейката. Забравих, ще погледнем кашона и ще напишем откъде е пейката. Ах! Щастлива съм. Възглавничка си имам за ваната, само трябва да си напълня. Една вана, но няма да е тази седмица, другата. Добре. Завършихме банята. Браво. Имам дилема.
Пак се върна в банята. Не ми издържаха нарите. Така. Това е малко килимче. Съм го сложил само за днес, защото голямото е за прани. Но докато голямото е за прани, имам още две големи. Като това е цвят мента. Не знам дали се вижда добре на камера. А това е доста тъмно сиво. Изглежда малко по-сино. Имам и тъмно сино, но в никакъв случай синьо, защото няма нищо синьо. Да. Общо. Кое от двете килимчета и докъде ще стигнат? Ами сега ще видим. Така. Започвам да отварям. И ще започнем първо с тъмния. Това е фермата. Сега ще пробваме този, който е по-светличкия. Измореничка съм вече, доста изморено звуча. Затова се оправдавам, иначе аз мога така още дълго. Добре, аз обичам зелено. И готино ми стои това. Обаче май тъмното е по-добре. Да, ще стане тъмното.